Здравейте, намираме се в кухнята на Филипс. Аз съм Божана и днес ще пека ябълков пай. Искам да направя едно изключително важно уточнение и то е следното. Air Fryer има основна съдинка на дубки за печене, която обаче може да бъде разнообразена и допълнена с останалият асортимент от артикули, които вървят като аксесуари с вашите Air Fryer. Например, ето този двоен ред рак за печене, който помага за нещо наистина изключително, а именно печенето, например, на вареда. Да не говорим, че на този рак отгоре могат да се редят и шишчета. И соса от шишчетата да пада върху картофите ви, например, които са отдолу. Днес обаче няма да правя шишчета, защото ми се прави тарт с ябълка. Млъквам и започвам да готвя. Точно 25 минути нямам търпение да видя какво се е получило на моите два реда в Air Fryer. Отварям. Ами, какво се е получило? Имаме приятен, готин загар, папа. Лап. Взимаме си. Внимавайте, защото това железо се нагрява доста стабилно. И отстранете внимателно. Ето го и долния. Оп. Осъм днес. Така. Следва, препоръчвам да изчакате поне 10-15 минути, за да може горната кора да изпръхне, да стане изключително хрупкава и съответно отлепването на самия тарт да стане като детска игра. Последно, преди да млъкна завинаги, да кажа, че на подобен десерт биха му вървяли страхотно едни мариновани ябълчици с лимонов сок и просто една канела с готин ванилов сладолед. Довиждане!